Отбелязваме 148 години от обесването на Васил Левски. България се прекланя пред подвига на апостола. Мисля, че е много важно всеки българин да отдаде почит, да си спомним не само на този ден, че той е един от лицата на България, които никой от нас няма да забрави. Нова партида от 57 600 ваксини на AstraZeneca пристигат днес в България. Има ли баланс между мерките и разпространението на заразата у нас? Коронавирус е относително стабилен, сравнен с някои други вируси, да кажем грипния вирус. И затова и ваксината срещу коронавирус е далеч в пъти по-ефикасна от тази за грип. Само, че колко ще трае имунитета още рано, да се каже. Марсоходът на НАСА кацна на червената планета. Колко ще продължи мисията? Мисията сама по себе си е уникална. Наука, технологии и вземането на проби и връщането им на Земята. Но тя е част от по-голям план. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Навършват се 148 години от деня, в който Васил Левски увисва на бесилото и дава живота си за свободата на България и българския народ. Тази година заради пандемията церемонията пред паметника на Апостола на свободата в София е само с гвардейци. В родния град на Левски, Карлово, в църквата Света Богородица бяха отслужени света литургия и панихида, а след това се проведе митинг в поклонение. С различни прояви в цялата страна България се прекланя пред подвига на Апостола. Пред паметника на Васил Левски в София репортерът ни Николай Минков, а в родния град на Апостола на свободата е Станислава Христозова. Първо към Николай Минков в София. Добър ден от ранните сутрешни часове тук на мястото, където е обесен апостол. Много граждани започнаха да пристигат да поднасят венци и цветя в памет на неговата гибел. Дали си спомняме завета? Това беше основният въпрос, който всички си задаваме 148 години след неговото обесване. Малко след 10 часа тук дойде и цялото ръководство и отбора на футболен клуб Левски, на фен клуб Левски. След това започна да пристигат и политици. Първа венци и цветя поднесе лидерът на БСП Корнелия Нинова. Тук беше и лидерът на Воля господин Маришки. Очаква се всеки момент да дойде и председателя на Народното събрание Цвета Караянчева. Но предлагам да видим и чуем каква беше атмосферата до обяд пред паметника на Апостола. Още от сутринта пред паметника на Васил Левски в столицата се стичаха хора, дошли да почетат паметта на Апостола на свободата. Мисля, че е много важно всеки българин да отдаде почит, да си спомним не само на този ден, че той е един от лицата на България, които никой от нас няма да забрави. Спомняте си какво беше казал поетът? Отечество мило любя, неговия завет пазя, но себе си, брате, губя, тия глупци като мрази. Ботев. Паметта на Левски почета и държавния глава Румен Радев, като се обърна с послание към българите. Всяко поколение и всеки от нас води своята битка за България, понякога шумно, понякога тихо. Не винаги заедно, често сами. На всеки от нас се пада дял от съдбата на България, дори когато е далеч или когато нуждата го е прогонила от родината. Но успехът зависи, както казва апостолът, от дружните наши усилия. Президентът напомни, че на скръбната годишнина от смъртта на Васил Левски не се събираме за да склоним глави, а за да ги изправим. Днес това се случва, българите. Осъзнахме, че дела трябват, а не думи. Дано водачите на обществото ни осмислят думите на Левски, че интригата спира хода на народната работа. Цитирайки думите на апостола, времето е в нас и ние сме във времето, то нас обръща и ние го обръщаме. Радев подчерта важността на единството. Твърде дълго то нас обръщаше. Сега е моментът всички ние с дружните наши усилия да обърнем времето. Посочи държавния глава Румен Радев. Вицепрезидентът Илияна Йотова също поднесе цветя на паметника на Левски в столицата.
За съжаление, 148 години по-късно завета на Левски не е изпълнен. Свободата имаме, но остава въпросът за вътрешната ни свобода. Доколко сме силни, доколко наистина народното дело е преди всичко така, както той ни завеща. Доколко наистина сме допуснали достойни българи да ни управляват, така че да бъдем равни с европейските народи. Имаме още много какво да желаем в тази посока и още много да работим. По повод 148 години от гибелта на Васил Левски, министър-председателят Бойко Борисов написа в социалните мрежи. Дела трябват, а не думи. Поклон. Тази година официални изказвания на паметника на Левски в София няма да има, за да бъде избегнато струпването на хора. Почетен караул от националната гвардейска част ще остане пред паметника през целия ден. Малко преди обяд, тук пред паметника на Левски, дойде и поднесе цвете и главния прокурор на България. Той заяви, че ако всички спазваме заветите на апостола, то тогава страната ни ще бъде по-добра и по-успешна. Ники Еминков, благодаря ти. Имаме готовност отново да се върнем към теб. Ако по време на мисията пред паметника на Васил Левски, София, дойде председателя на парламента Цвета Караянчева. А сега към Карлово. Там е кулминацията на проявите, посветени на 148-та годишна от гибелта на Васил Левски. В църквата Успение Богородично беше отслужена архиерейска света литургия. От Карлово включваме кореспондентът ни Станислава Христозова. Добър ден! Добър ден! От Национален музей Васил Левски, където в момента се провежда церемонията по връчване на традиционната награда на комитет Васил Левски. 19 февруари е един от най-черните дни на България. Ден, в който се прекланяме пред подвига и героизма на апостола на българската свобода Васил Левски. Панихина в негова памет услужи с неполския епископ Арсений от Пловдивската митрополия, в съслужие с свещеници от Карловската духовна околия. На възпоминателен митинг на площад Васил Левски преди минути бе поднесен гирлянд на славата, венци и цветя. Ева Караиванова от 12-ти клас, носител на първа награда за есе в традиционния конкурс на средно училище Васил Левски, трогна присъстващите с мислите си за апостола. Как карловци почетоха паметта и подвига на апостола, вижте. Мисля, че сме най-великият българин в историята на България и е съвсем нормално да дадем почет. Ние имаме нужда от хора като Левски, особено в тези времена. Вярвате ли в доброто бъдеще, което всъщност той е предрекал? Всички трябва да повярваме, за да се сбъдне. Нужно ни е да знаем, че има някой, който е мислил за общото, за цялото, за всички нас, не за себе си. Някой, който е мислил за бъдеще на всички, не само за себе си, не за собствения си живот, а за живота напред. Честванията продължават през целия ден в цялата страна. А сега към здравната тема на работно съвещание. Премиерът Бойко Борисов разпореди паралелно с четвъртата фаза от вакцинационния план да се осигури зелен коридор и за всички желаещи да се вакцинират срещу COVID-19. Доцент Ангел Кунчев отчете спад на смъртността в страната. А председателят на оперативния щаб професор Венцислав Мутавчийски заяви, че това е резултат както от натрупания опит на медицинските екипи при лечението на COVID-19, така и заради намаления на натиск върху здравните заведения. Четвърта фаза трябва да я обедините с всички желаещи да се вакцинират. След като с медицинските лица сме приключили, всички желаещи да се вакцинират, още повече събота и неделя сме имали по 70 човека вакцинирани. РЗИ-тата, вакцинационния щаб, събота, неделя на макс трябва да вакцинират. Освен първите фази и желаещите. Защо хора, които желаят да не могат да си сложат днеска ваксина, а ние да кандардисваме, да молиме или тези, които се записват, идват 10%, това ми докладва Балтов в Пирогов, от 100% записвани идват 10% да се вакцинират. Искам по 10 000 минимум на ден да се вакцинират. За да може тези стотици милиони, които дадохме за ваксина, да не стоят по складове или да се бавим и да чакаме някой. Всеки, който желая да бъде вакциниран. Следващата седмица очакваме нови 180 000 дози от трите разрешени за употреба ваксини, а информацията, която имаме
за месец март от производителите и от Европейската комисия е за поне 500 000 дози, което позволява да бъде стартирана и четвърта фаза от националния вакцинационен план. Данните за разпространението на заразата сочат. 1086 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие от направени 10 926 теста. Това означава, че близо 10% са положителните проби. 300 пациенти са в интензивни отделения, а в болница са 3704. Излекувани са 744 души, 42 са починали. Поставени са 4594 ваксини през изминалото денонощие, така общия брой на поставените дози е 90 514. С втора доза са 25441 души. Днес у нас ще бъдат доставени още 57600 дози от ваксината на Оксфорд, а до края на месеца очакваме около 240 000 дози. От днес до края на седмицата всички, които попадат в четирите фази от националния вакцинационен план, могат да се вакцинират с ваксината на AstraZeneca в Института Пирогов. Създадена е организация там да бъдат вакцинирани и възрастни хора на и над 65 години, както и лица с придружаващи хронични заболявания. Сега, пряко от Пирогов, включваме Зоя Велинова. Добър ден! Добър ден от Пирогов. Виждате зад мен големи опашки от хора, които са дошли да се вакцинират. Всъщност опашките са две. Първата е на тези, които са направили предварително записване на телефон 0700-137 към медицинския център на Пирогов. Втората опашка, която предупреждавам обаче е доста по-дълга, е на хора, които са дошли без предварително записване, просто по своя инициатива. Нещо много важно, всички питаха за това. Не е нужно да носите със себе си придружаващи документи за придружаващи заболявания. Единствено трябва да носите личната си карта. И така, вакцинирането пред Пирогов става само с ваксината на AstraZeneca. От института заявиха, че я имат в достатъчни количества, очакват и нови количества. Ето и подробностите от Силвия Чолакова, която е управител на медицинския център. Да видим. Два кабинета от всичките общи пет се намират на територията на медицинския център. Отделени са от другите дейности на центъра. В тях се извършва имунизация на втора и трета фаза и от днес сутринта с разрешение на РЗИ започваме имунизация на четвърта фаза. Това са пациенти над 65 годишна възраст и с хронични заболявания. Ще върват всички фази на имунизационния процес паралелно. Разполагаме с ваксината на AstraZeneca и с нея извършваме имунизацията. Искам да се вакцинирам свободно. На 72 години съм, обаче опашката е жестока. Така е на няколко места. Ще се редите ли? Няма да се реда, разбира се. Нормално, всичко беше много спокойно. Тук проверяват какво е кръвното, проверяват каква е температурата. Предполагам, че за да се подсигурят евентуално, ако има някаква потенциална опасност. И много важни уточнения. Преди вакцинацията абсолютно всички попълват съгласие, че знаят, че е възможна реакция след вакцината. Освен това, да повторим отново днес, утре и други ден, т.е. до края на седмицата от 7.30 от 8.30, извинете, до 17 часа работят кабинетите за вакцинация. И отново да предупредя, че ако не сте се записали, ще трябва да чакате на по-дългата опашка. Колеги, към вас. Благодаря ти, Зоя Велинова, в пряко включване от Пирогов. Все още не може да се каже, че сме в третата вълна на пандемията. Повишението на случаите е главно и към момента има баланс между мерките и разпространението. Това казва в денят започва професор Ива Христова от Националния център по заразни и паразитни болести. За сега у нас има засечен единствено британският вариант на вируса. Коронавирус е относително стабилен, сравнен с някои други вируси, да кажем грипния вирус. И затова и ваксината срещу коронавирус е далеч в пъти по-ефикасна от тази за грип. Само, че колко ще трае имунитета още рано да се каже. Към момента се доказа единствено, въпреки насочените изследвания, този вариант на вируса, който беше описан първоначално в Южна Англия. Без последващата мутация в този вирус, която е обща с мутация от Южна Африка, която създава допълнителни проблеми.
И днес парламентът отхвърли предложението на БСП за изслушване на премиера и кмета на София във връзка с смъртта на починалото от токов удар момче в София. Председателят на парламента предложи изслушването като точка от седмичната програма. Вчера БСП заявиха, че няма да спрат да искат това изслушване до края на 44-тия парламент с мотив, че отговорността за този инцидент е политическа. Ниски нива на доверие в правителството и в парламента. Проучване на Gallup International показва, ако изборите бяха днес, 7 са формациите, които биха попаднали в парламента, като за две от тях кампанията ще е решаваща. ГЕРБ и СДС са на първо място, следвани от БСП с малко над 20%. Почти идентични са процентите при Има такъв народ и ДПС. Останалите формации, които биха влезли, са Демократична България, формацията около Майя Манолова и ВМРО. Хората, продали колите си преди края на 2017 година, ще могат да анулират регистрацията си в Пътна полиция, предвиждат промени в Закона за движение по пътищата. Продавачите на автомобили, продадени преди 2017 година, ще имат възможност сами да отразят промяната в регистъра на КАТ, за да е ясно, че те вече не са собственици на съответното превозно средство. Предложението беше прието единодушно на първо и на второ четене. И към една криминална новина. Убийство на 60-годишна англичанка по траса Великотърновското ново село. Задържан е 35-годишен мъж. 60-годишната жена живеела сама в ново село от около 8 години. В продължение на 2 дни никой не я видял. Не отговаряла и на телефона си. И така изпратихме двама англичани да видят какво става с нея, които сварват там непознат мъж. Непознат мъж, който при вида им побягва през дворовете, сигнализираха на нас. Жената е открита мъртва в селскостопанска постройка. На място пристигнали екипи на полицията, а местните жители организирали обход. Започнахме обход на близките до пътя републиканския къщи, навързахме някои неща и търсейки дядо Георги, който си мислехме, че може да познава това лице, опитният инспектор веднага усети, че дядо Георги си има гости. Мъжът е задържан и по неофициална информация е направил самопризнание за убийството. Версиите за жестоката трагедия те първо ще се изясняват. Разследването по случая продължава. Марсоходът на НАСА кацна на червената планета. Perseverance, което в превод означава постоянство, упоритост, вече прати първите кадри и пусна първия си твит. Исторически момент, така учените коментираха началото на мисията. Още за целите и очакванията от марсохода, вижте в следващата минута. Контролната зала на НАСА, откъдето следят мисията, избухна в бурни аплодисменти, след като марсоходът се приземи. Това беше едно от първите големи предизвикателства на мисията, поради тънката и рядка атмосфера на планетата. Приземяването е сложно и пълно с рискове. Perseverance е най-усъвършенствената досега астробиологична лаборатория, изпращана в космоса. От НАСА не скриха вълнението си. Мисията сама по себе си е уникална. Наука, технологии и вземането на проби и връщането им на Земята. Но тя е част от по-голям план, който включва по-добро разбиране на Марс, на развитието на планетата, дали е имало живот, но и подготовка за евентуални човешки мисии на Марс. И днешният ден е една стъпка по пътя за постигането на тази цел. И то важна стъпка. Но споделиха и облегчение, че първото голямо изпитание е зад гърба им. Сега следват две земни години или една марсианска, в която марсоходът ще извърши много експерименти, свързани с евентуално човешко присъствие на червената планета и търсене на следи от живот там. Сред първите поздравили учените на НАСА е бил президентът Джо Байден. А така посрещнаха новината за кацането на марсохода в босненското село Езеро. Тук вълнението около мисията е голямо, защото името на селото е близко до това на кратера Джезеро, където кацна Perseverance. Влад Тенев, изпълнителен директор и съосновател на приложението за борзова търговия Robinhood, се извини на клиентите и нарече случилото се около компанията за търговия с видеоигри GameStop неприемливо. Тенев беше изслушан от Комисията за финансови услуги към Долната камера на Американския конгрес. Какво още каза българинът? Вижте. Повече от 5 часа продължи изслушването на Влад Тенев по казуса GameStop. В началото той обясни целите и мисията на приложението за търговия с акции. Мисията на Robinhood да либерализира финансите е от огромно значение за мен. Приложението ни позволява на хора с всякакъв статус да инвестират. Не се изискват минимум средства по сметка, комисионните са нулеви.
Тенев поясни, че компанията му не играе в полза на хедж-фондовете и Уолстрийт и че са взети мерки съобразно съществуващите пазарни регулации. Случилото се е неприемливо за нас. Към клиентите ни съжалявам и се извинявам. Моля ви, знайте, че правим всичко по силите си, за да сме сигурни, че това няма да се повтори. Заедно с Тенев на въпроси отговаряха колегата му от платформата Reddit и двама менеджери на хедж фондове. Робин Худ спомогна за взривообразен ръст на цената на акциите на веригата за видеоигри и други компании в вреда на хедж фондовете от Уолл Стрийт. В края на януари обаче Робин Худ ограничи закупуването на най-вариращите акции, което изпрати цените надолу. Решението, което практически е в полза на хедж фондовете, разневи дребните инвеститори. А в Мюнхен започва традиционната конференция за сигурността. Заради пандемията обаче това ще бъде специално онлайн издание на формата. Основната тема – как да се възобнови и изгради наново Трансатлантическия алианс и кои са областите, които в спешен порядък изискват международно сътрудничество. В рамките на конференцията са планирани изяви на американския президент Джо Байден, канцлерът на Германия Ангела Меркел, председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Тази година руският президент Владимир Путин няма да участва. Трета поредна нощ на бурни протести в Испания. Хиляди излязоха по улиците на Барселона с искане за освобождаването на рапъра Пабло Хасел. Той е осъден на 9 месеца затвор заради текстовете на песните си, в които възхвалява насилието и обижда монархията. Демонстранти хвърляха камъни и бутилки по служителите на реда, палиха кофи за буклук. Освен в Барселона, задържани по време на демонстрациите, има и в столицата Мадрид. Случаят стана повод за дискусия за свободата на словото и за значението на испанското кралско семейство. Повече от 200 творци, сред които режисьорът Педро Алмодовар, актьорът Хавиер Бардем, подписаха петиция срещу присъдата на Хасел, а властта се ангажира да намали наказанията, свързани със свободата на изразяване. Великобритания ще бъде домакин на виртуална среща на държавите от G7. Основната тема – пандемията от COVID-19. Британският премиер Борис Джонсън ще апелира за по-пълноценно сътрудничество в глобален мащаб за разпространението на ваксините. Това ще бъде и първата, макар и онлайн международна изява на американския президент Джо Байден. Очаква се той също да акцентира на стратегията за справяне с коронакризата. Броят на жертвите на опасния щам в щатите наближава 500 000 души. Междувременно в Нидерландия апелативният съд ще заседава, за да реши казуса с вечерния час. По-нише инстанция го обяви за незаконен, но правителството го обжалва. Кабинетът Рюте работи по спешни законови промени, които да оправдаят налагането на подобни ограничения. А Франция ще поиска от 4 до 5% от ваксините да бъдат насочени към развиващи се държави. Поредно екстремно изпитание за 26-годишния русенец Теодор Цветков. Той пробяга 6 км през нощта при минус 7 градуса само по бански и с 10 кг раница. Това е част от подготовката му за легендарното състезание Океан 7, в което ще плува в морете и океани в 7 точки на света. За да адаптира тялото си към бъдещото изпитание в студените океански води, Теодор Цветков бяга през нощта при минусови температури. Треньорът по плуване е приел предизвикателството да стане първият българин, участвал в едно от най-трудните изпитания – състезанието Океан 7. В него той ще плува сред акули и медузи в морета и океани. Най-краткото разстояние е 16 км в Гибралтарския проток, а най-дългото – 44 км в протока Молокай. Теодор Цветков е избрал за първа дестинация 34 км в канала Каталина в САЩ. Кое е трудното в тези плувания? Това е дългите разстояния, трябва да положи в студена вода. Водата върва от, може да пани някак към 11 градуса. Има много силни течения. Имаш право само на къси гащи, шапка, очила и тапи за уши. До сега едва 26 души са успели да преплуват и 7-те канала, средно за 2-3 години и само една жена за една година. Аз искам да се опитам да го преплувам за най-бързото време с тези 7 канала, като се стремя да съм първи българин и най-младия. И в това предстоящо екстремно изживяване Теодор Цветков си е поставил мисия. Мисията е за глобалното затопляне, пластмасата в океаните, морето. Не трябва хората да се хвърлят пластмасовите отпадъци. Да, наричат не луди, но лудили сме за това, че искам да променим света и да го направим едно по-добро място за живеене.
Преди голямото изпитание Теодор Цветков ще участва това лято в плувен маратон в Русия, а плуването в Океан 7 планира да започне през 2022 година. Освен сърце и воля обаче ще са му нужни и средства. Надявам се държавата да ме подкрепи, също така и общината каза, че ще ме подкрепи. Аз не печеля медали, нито пари от това нещо, ама успеха е за всички българи и за България. Теодор Цветков стана популярен в цялата страна с екстремните си плувания с благотворителна цел. Свързани крака, а след като преплува 10 км само с една ръка за 5 часа и 13 минути, постави рекорд на Гинес. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!